Не само сложна, а все по-усложняваща се става геополитическата обстановка. Отношенията на западния свят с Русия се изостриха, след като редица страни от Европейския съюз, НАТО и както и такива извън евроатлантическата общност подкрепиха Великобритания и изгониха руски дипломати. Москва реагира остро и се очаква да предприеме свои действия в отговор. На този фон на среща във Варна европейските лидери възстановиха диалога с Турция. Туск, Юнкер и Борисов призоваха Анкара да нормализира отношенията си с Гърция и Кипър. От друга страна напрежение има по още две геополитически оси. Турция, Съединените щати и Москва, Вашингтон. Добро утро, казвам на Марио Русинов, студент по политология, Калуян Велчев, студент по политология. Те са от друга група студенти, пък от студентския дипломатически клуб. Това са Амина Бадер, председател на клуба и студент по международни отношения, Никола Василев също по международни отношения и Цветина Арабаджиева и тя, международник. Добре дошли. Той от тук тръгва и кариерата към международната журналистика, да знаете. Така че, който има интерес в тази посока, добре дошъл. Да започнем обаче от скандала Скрипал, който така се вихри последните седмици. Той породи тежка дипломатическа криза. Но от вашата гледна точка, можеш ли това да се избегне? Кризата. Здравейте, първо искам да кажа. Дали можеше да се избегне? По-скоро не, предвид историческите отношения на Великобритания и Русия, както и текущата линия, която Русия прокарва на леко по-агресивна политика. И това може да го видим както в обявяването на нова серия от балистични ракети пред Руската дума тази година, президент Путин. Също така спирането на газта за Украина покрай аферата с Газпром и Украина. И като цяло не мисля, че можеше да бъде по-лека, но трябва да се надяваме за възможно най-хубав изход на ситуацията в момента. Нещата са особено деликатни. Според вас има ли някой, тоест от вас има ли някой, който смята, че този скандал, тоест, че тази криза, въпреки случилото се с Скрипал в Лондон, можеше да бъде избегната, да се търси друг тип решение? Може би е пресилено да кажем избегната, но със сигурност ние като възпитаници на юридическия факултет трябва да отбележим, че тази рязка политическа реакция определено омаловажи ролята на международното право, тъй като е необходимо да бъде определен фактическият състав. И разбира се, би било подходящо, ако Русия не отвърне с реторсия на съответните политически действия. Бреде, но какво може да се постигне с тези мерки, които са гонене на дипломати? Гоненето на дипломати обикновено означава прекъсване на така сериозните канали за диалог, за контакт. Важно е да отбележим, че не всички страни на Европейския съюз, например, са изгонили своите представители на Русия. И има едно тежко разделение в самата Европа за това какво трябва да се направи по въпрос. Ето виждаме, например, канцлер на Австрия беше твърдо против скъсване на отношенията с Русия. Виждаме в България, че има едно малко неяснотия какво точно искаме да правим с руските дипломати. Защо да имаме неяснотия? Ето от вчера е ясно. Ние отзоваваме посланника си от Москва, не гоним руски дипломати. Отзоваваме посланника си в Москва за консултации, което, нали, той да анализира ситуацията внимателно. От друга страна е сериозен дипломатически знак. Тоест ние сме там някъде около Австрия. Да не нарушаваме каналите за диалог, а в същото време обаче да направим сериозен анализ на ситуацията. Да, точно така е. Но въпреки това имаме едно... Има държави, които значително по-силно са се отнесли спрямо руската агресия за тях. Докато също така има държави, които изобщо не искат и да се помислят за някакви ответни мерки срещу руската държава. И също така е важно да отбележим, че нямаме една общо европейска линия на действие, имаме една по-скоро линия на НАТО, която да се опълчи на руската външна политика. Нямаме общо европейска, но сметка на това имаме общо натовска политика. Аз само искам да взема повод от думите на Антон. Според мен българската реакция
е възможно най-адекватна предвид най-адекватна. Тоест най-правилна, да, защото нашето разположение е първо геополитическо и второ сложните ни отношения с Русия, защото ние застанахме солидарно зад нашите европейски съюзници, казахме, че цялата ситуация е неправилна, застанахме теоретично зад Великобритания, но казахме, че няма достатъчно доказателства да обвиняваме Русия и поради тази причина няма повод да изтегляме техни посланици. Което според мен е да много... гоним техни дипломати. Да гоним техни посланици, да, което е много правилна реакция. Също така отново да допълня Антон. Освен на чисто европейско равнище, че има разделение спрямо отношението към Русия, ако погледнем и във вътрешната политика на повечето държави членки не, ще видим отново, че има разделение. Като изключим, може би, при балтийските държави и Полша, повечето държави във вътрешно политическо отношение са много разделени по темата Русия. Ние сме класически пример. Като тук можем да добавим отново Австрия, например. В Италия имаше избори, където всички партии нямаха конкретно отношение. Всички си сменяха позицията според посланията към електората. Така че вътрешно политически държавите са също разделени и това се пренася и после и във външната им политика на ниво ЕС, което после пък се пренася и към Русия и става едно голямо объркване. Каквото обаче голямо объркване и размесване можем да наблюдаваме в ситуацията в Сирия. И защо според вас се случва така, че в Сирия виждаме сблъсък на много различни външни интереси? Турция, Русия, Съединените щати. И всичките тези не могат да намерят пресечна точка, която да търси решение на проблема в Сирия. Ами, само първо да допълня списъка към участници имаме... Говорим за основните геополитически играчи. Иран също бих искал да кажа, че има много голяма роля в целия конфликт и също така някои европейски страни също са пряко засегнати от цялото нещо. Но конфликтът в Сирия вече продължава доста години и със всяка следваща година той става все по-абсурден. Той продължава да се задълбочава по различни линии, които не могат да бъдат разрешени с една магическа пръчка и следователно те стават все по-неприятни. Те не могат да достигнат своят завършек без една намеса, която всяка държава се опитва да внесе. Тоест имаме руснаците, които бяха поканени от Башар Асад, но същевременно имаме американците, които помагат на кюрдите. И имаме турската държава, която също гони своя интерес. Изобщо има едно преплитане, което не позволява на бързото и лесно решаване на този конфликт. Има това преплитане, защо не води до намиране на така общи позиции според вас? Ако трябва да бъда честна, има ситуации, в които националните интереси на отделните геополитически играчи се припокриват. Тъй като в краткосрочен план определено има въпроси, които са, нали, по конфликта в Сирия, в които виждаме едно съгласие между Турция и Русия, но това е единствено и само в краткосрочен план, тъй като ние не знаем по какъв начин ще се развият техните взаимоотношения след евентуално. Още повече в исторически план конфликтите между Турция и Русия са много повече, отколкото така периодите на сближаване и приятелство и партньорство. Така ли? Така е, абсолютно. Така е, но определено забелязахме, че операцията Муслинова клонка не беше възпрепятствана от Русия и определено турската страна не срещна съпротивата им в Африн, което може би е добър знак. Защо да е добър знак? Добър знак е, защото може да се подобрят отношенията. Когато има съгласие между големите играчи, това е наистина добър знак. Ако обаче, както всички анализатори сериозни казват, че проблемът е контрола върху преноса на газ и нефт, съответно от юг на север и от изток на запад. И кой да контролира тези потоци? Може ли да търсим съгласие при такъв залог? Тя си мълчи непрекъснато. Защо си мълчиш, не мога да разбера. Ами, защото съм съгласна с мненията, които са изказани от моите колеги до тук. И от една страна, петролните и газови интереси и тяхното разпределение могат ли да доведат
до съгласие, което да успокои конфликта в Сирия, според теб? Според мен, когато интересите на големите играчи се преплитат, това би могло да доведе както до задълбочаване на кризата, така и до нейното решение. Като, например, това би могло да се тълкува като нещо, което да подобри в момента отношенията между Европейския съюз и Русия също така. Защото се смята, че с тази по-остра или може би прибързана според някоя реакция на Запада, това може да навреди интересите и енергийната им зависимост в бъдеще, може би от Русия, защото нейните позиции в момента са също доста стабилни. Добре, ситуацията в Сирия, в Близкия изток, в Ирак, поражда този голям мигрантски поток към Европа. Във Варна станахме свидетели на една среща, където след две години напрежение се възстановява, така се поставя началото на възстановяване на диалога между Европейския съюз и Турция. Какви са очакванията ви? До какъв резултат би могло да се стигне след срещата във Варна между Туск, Юнкер, Борисов от една страна и Ердоган от друга? От една страна, това, което беше достигнато до този момент на срещата, беше изключително важно, а именно договаряне на траншовете във връзка с споразумението за бежанците. От друга страна, пък трябва да разгледаме дали другия основен въпрос, който беше поставен на срещата, а именно членството на Турция в Европейския съюз, може да бъде разрешено и дали всъщност двете страни на този етап това го преследват като стратегическа цел. Ако разгледаме от една страна Европейския съюз, може да видим, че мненията вътре са за по-голяма консолидация на съюза за сметка на невкарване на нови играчи, какъвто случай е Турция. Основният играч, който беше за широка интеграция, т.е. повече държави да се включат в Евросъюза, но за сметка на това по-плитка, т.е. по-малко взаимодействие между институциите, по-малко прехвърляне на суверени права горе в Европейския съюз, който беше Великобритания, който сега излиза. Великобритания сега излиза и тя няма да подкрепя такова нещо. За сметка на това пък позициите на Франция, която е точно за обратния тип интеграция, т.е. по-тясна, по-малко страни, но по-дълбока. В момента не е само, че заема все по-силни позиции, но и настоява за по-силна интеграция. Това може да го видим с речта на Макрон в Сърбон за фискалния съюз и така нататък, за идеята за банков съюз. Така че мисля, че от страна на Европейския съюз на този етап, поне до 2025-та, няма да има волята да се вкара Турция в Европейския съюз. А пък от друга страна, Турция също е под въпрос дали това го преследва като стратегическа цел. Можем да видим социологическите проучвания, че самия турски народ към този етап в по-голямата си част е против, по-скоро за спирането на преговорите, въпреки че към този етап са суспендирани и замразени. Тоест, наблюдава се там някакъв евроскептицизъм, който се развива, който пък така е абсолютно обратен на дълги години голямо желание на турското общество да влезе в Европейския съюз. Ама защо, според вас? Истината е, че Европейския съюз и Турция са взаимозависими една от друга, като две страни. И двете съответно го осъзнават. Въпреки... Как са взаимозависими? По какви линии? Едната линия от страна на Европейския съюз е споразумението за мигрантите. Именно, тоест, за което... по отношение на конфликта в Близкия изток, който поражда мигрантски поток, това е едната линия на зависимост. Европейския съюз има интерес Турция да пази мигрантите точно на нейна така, да. Територия. Това е в полза на сигурността на Европейския съюз. Така, съответно е... и на България, като външна граница. Краткосрочно да се надявам. От друга страна, Турция също е зависима от Европейския съюз заради своята икономика. И тя осъзнава, че Европа като нейн икономически партньор не може да бъде заменен на този етап, като погледнем... Той е основен търговски партньор. Да, като погледнем инвестиции, като погледнем износа, дори в сравнение с останалите им
партньори, това е просто... разликата е много голяма. И макар, че официалното изказване на Ердоган е, че целта в крайна сметка остава присъединяване към Европейския съюз, това е по-скоро нещо формално, един инструмент, който да се използва било то в външната му политика, било то и във вътрешната, защото по този начин това е нещо, което в Турция много голяма част от бизнес сектора иска да чуе, че сътрудничеството между Европейския съюз и Турция ще продължи. И всъщност това наблюдахме във Варна, въпреки че очакванията може би бяха по-скоро ниски, все пак може да се разтълкува като успех. В допълнение на това, което каза колежката до момента, според мен страните трябва да съсредоточат своите усилия върху опазването на външната граница на Европа, защото към момента това е, може би, най-належащият въпрос, понеже е твърде рано да говорим за членство на Турция в Европейския съюз, тъй като те все още трябва да разрешат въпросите с кюрдския въпрос, съответно и кипърския въпрос. А не трябва ли да разрешат и въпросите с спазването на човешките права, на свободата на медиите? Въобще така основополагащи ценности за Европейския съюз. И въобще членството на Турция евентуално след време не минава ли през период на такова стратегическо партньорство, което може максимално да възстанови по загубеното доверие? Едно от условията на Европейския съюз, за да влезе Турция, е именно да се признаят човешките права, Турция да стане, да бъде призната от Европейския съюз като правова и демократична държава, защото кюрдския въпрос в момента е доста остра тема в държавата. И Ердоган е наясно, че това трябва да се случи, но по-скоро не му се иска. А и все пак правовата държава е един доста дълъг процес, който няма как да бъде... няма как просто да се постигне в кратък период от време, тъй като това, което се изисква, е властта да не се съсредоточава в ръцете на една личност или на една институция, което, за съжаление, е проблем. Сега, в същото време, обаче, Балканите се бунтуват срещу някои от... изказванията на Ердоган срещу неговата риторика за душевните граници. То е вярно, че ние можем да имаме всякакви душевни граници и нашите могат да се простират до Босфора, ако погледнем историята си. Тоест, тук сте само юристи, политолози, май няма историци. Но и нашите душевни граници могат да стигат и до Бяло море, и до Босфора, и на север доста надалече даже, и на запад. Но така или иначе, това посещението, точно поради тези причини, посещението на Ердоган предизвика спорове и у нас. Та включително опозицията поиска стенограма от срещата между премиера и турския президент. Реакцията тук, как да си обясним? Тоест нещо, което в всички чужди медии тази среща е така положително оценена. Тук спорим по нея. Защо се случва така? Бих казал, че в България е леко неясна каква трябва да е кореспонденцията с Европейския съюз и какво трябва да е нашето участие в Европейския съюз. За нас е спорно от гледна точка на това, че опозицията настоя да бъдат зададени едни въпроси, които така или иначе са важни за България и за вътрешната и външна политика, но те са въпрос на двустранно разрешаване. Те нямат място в среща между ЕС и Турция, Европейския съюз и Турция. Стана ясно обаче, че Борисов е повдигнал тези въпроси. Така е, стана ясно, че е повдигнал тези въпроси, но също стана ясно така, че Ердоган, президентът Ердоган е отправил искания и към нашата страна, които до някакъв степен блокират. Тоест напомнила, че има нерешени въпроси между двете страни, които както има претенции на България, така има претенции на Турция. Не смятаме, че една държава може да няма претенции, нали? Абсолютно вярно е това, че... но... като цяло,
За нас наистина не беше ясно какви трябва да са приоритетите на тази среща. Става дума за средностатистическия наблюдател. Тоест в обществото ни не беше ясно какъв е този формат и какви са неговите приоритети. Именно. И за това има такива двустранни мнения. Когато говорим за среща, за тази среща с Турция, е редно да имаме предвид обстановката, в която Турция се намира в момента. Много скоро предстоят избори, 2019 предстоят избори в Турция, след които ако Ердоган ги спечели, той ще стане, нали, най-висшата форма на власт и няма никой, който да може да го спре. И заради това той в момента се опитва да събере възможно най-много електорат около себе си. Първо с такъв тип апели към имперското говорене. Да, имперското говорене, така събира националисти, но същевременно, когато говори за една европейска нагласа, той събира проевропейско мислещите турци. Реално, според мен, Турция няма истински амбиции за влизане в Европейския съюз, особено когато им предстоят едни такива коренни промени в управлението, които просто не са съвместими с ценностите на Съюза. Точно от гледна точка на ценности, отношенията между Турция и Европейския съюз са по-скоро прагматични. На ценностна основа няма общо, дори се раздалечават. И от тази гледна точка членството се гледа като разменна монета. И двете страни нямат интерес в момента Турция да стане член, но имат интерес да повдигат самата тема, защото от гледна точка на Европейския съюз, ако той затвори главата за преговори с Турция, това моментално може да тласне Турция към по-близки отношения с Русия, което за Европейския съюз не е добра новина. Има повод от макар и формални разговори в тази насока. Едно и Европейския съюз трябва да знае, че исторически партньорство, стратегическо и сериозно между Русия и Турция не е особено възможно. И там сме свидетели на друг тип сблъсъци. Тоест трябва да има Европейския съюз, може би малко повече твърдост и малко повече самочувствие в разговорите си с Анкара. Като погледнем от историческа гледна точка, това, което и засегнахме преди малко, е напълно нормално да има някаква по-чувствителна реакция в България, защото такава е самата тема. От друга страна, както казахме също така, ако Турция имаше реалното желание да стане страна член на Европейския съюз, има много неща, които тя може да направи да промени. Въпреки това, дори Европейския съюз да не е съгласен с политиките в Турция, това не означава, че ние не трябва да бъдем партньори с тях в други отношения, защото няма как всички държави да имат една и съща политика, един и същи морал, но въпреки това може да се постигне сътрудничество по много различни въпроси. Добре, благодаря ви много за този разговор. Удоволствие беше за мен. Вярвам, че и зрителя ви е слушал с удоволствие, защото погледа на младите към случващото се в света е изключително важен. Всичко